Rider Power Tools представя настолен циркуляр за дърво RDMS-02. Лек и удобен за пренасяне. Работен плод 370 на 240 мм. Размер на диска 190 на 25,4 мм. Обороти на празен ход 4500 оборота в минута. Максимална дълбочина на среза 70 мм. Вертикално накланяща се глава от 0 до 45 градуса. Въртящ се плод с прецизна настройка на ъгъла. Има собствено прахоулавяне и възможност за включване към външен прахоуловител. Мощност 800 вата.